Здравейте и добре дошли! Днешното видео отивам на коледното каране. Сме се разбрали с едно приятелче да се чакаме новен вид от тук. След това ще покараме. В момента е доста студено. Даваха го, ще е по-топло, обаче е мъгла. Сигурно около 3-4 градуса. Но каквото такова. След това ще отидем на сбирката, която е пред историческия. Да видим там моторите, колко хора ще се съберат, колко луди ще дойдат. И аз тази година, това ми е втора година, не знам от кога се организира това коледно каране. Миналата година бях с Чавдар. Точно бях почнал да снимам, като тръгвахме, дано този път не ми падне батерията от студа, ми се изключи камерата и не успях абсолютно нищо да снимам, само снимах ето тук в началото тръгването и това беше. Дано този път издържи, доста по-студено от миналата година. Та съм за втора година, не знам от кога се, както вече се повторих, ето вече хора се събрали даже. Ще покарам, ще поснимам шествието и така, останете с мен. Харесайте видеото, споделяйте, коментирайте. По този начин ми помагате, вие помагате на канала да се развива, да расте нагоре и така. Малко закъсняхме, че пихме кафе. Не успях да снимам пред ним, понеже тръгнаха. Сега ще се опитаме да се включиме в групата, да ги поснимам движение. После, като пристигнем пред НДК, там ще снимам вече. But you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas. I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I'm ending. Now I know what a fool I feel, but if you kiss me now, I know you fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. The crowded room filled with tight eyes. I'm hiding from you and you're so alive. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. Face on the lover with the fire in his heart. I'm that undercover, but you tore him apart. Oh, now I found a real lover, never fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to
Това ще е за коледното каране. Повозихме се, помръзнахме. То впрочем не е много студено, де. Единствено на пръстите ми стана малко студено. Иначе съм се облякал добре. Сега отиваме на спокойствие да пинем едно кафе, да хапнем нещо и всеки по къщите си. Аз ще ви пожелая, както винаги, да сте здрави. Ако не направя нов влог, ви пожелавам весела Коледа, весело посрещане на празниците. Бъдете здрави, както казах. И до следващия път. Чао!